a ghost town. И здравейте хора! И сега да видя дали записвам. Окей, значи записвам. Това е една стара игра, Ancient Empires. Много е яка, на мен ми харесва. Може да се изтеглите, не знам откъде, не ме питайте, няма да има в описанието. Това е Options Map Editor, да. Синглплеер, Мегафлайер съм записал. Стандарт гейм. Добре. Ще бъдем... рандом. Ще бъдат всички рандом. Ще играем 7 човека. Така, по два отбора. Моите ще бъдат повече, защото съм слаб на тази игра. Дали на изи. Много трудна игра. Бре, чакайте, аз съм играл всички тия. Аз ще направя поредица. Аре, стейки. С... Бл. Добре. Правим какво имаме. Имаме стрелци до последната. Имаме това. Имаме чампиони. Имаме Elite Eagle Warrior. Питман. Нямаме коне. Ацтеките са нямали коне. Имаме кораби. Това са последните. Имаме Лондър. Имаме Дотия. Гард Тауър. Имаме последните стени. Това е хубаво. Имаме тия Елит Ягуар Warrior. Дребочети, Петър и тия са... това да гледаме хората има много, само че струва много. На всяка минута става. Последната ера е това. Ние почваме от най-малката. Имаме най-силните тия. Има окей, ето. Това са... тия. Я да колко минути снимам, защото бандикама не може. Добре, 3 минути. Това е Dark Age. Това е Fable Age, Castle Age и Imperial Age. Ние започваме стандартни. Ще бъдем map сайта Areal или Custom. Стандарт. Ще бъдем Ghost Lake, Gold Rush, Black Forest, Real на стандарт. Не, къстъм беше. Не е къстъм, къде беше гейм? Deathmatch ще играем. Стандарт. Ето, арена. Готови сме. Сега ще чуете повикването на ацтеките. Докато ви ловодува. Дайте ми a new game. Ето ни... Добре, нашия беше... Супер. Тафа. Имаме стени. Как ще дойдеш тук? Поне аз имам една. Не, ние сме свързани.
Окей. Значи. Ти ще бъдеш за къщите. Аре. Искам да ми намериш малини. Добре, злато става. Йочи. Дай дървата. Аз с камъните съм най-зле. Винаги имам всичко, само че камъните са проблем. Окей, щом съм до тях също е проблем. Не искам да съм... Ето, затова е проблема. Че ние трябва да си използваме... Окей, ще бъдем най-силните ацтеки. Ще победим. Нека истинските ацтеки. Добре, камъни виждам от сега. Лондър виждам. Баракс. Да видиш още така. Сега ще ми трябва двама вилиджера. После ще видя на нещо друго. Окей, я че разкривай на тук. О, малини! О! Дай първо тия, после ще ходя на тия. Окей. Дано да ви харесва играта. Оф, добре, ще съединим някакси типа. Дано да ви харесва играта. Ще играем една цяла. Тя се играе с часове. Да знаете. Защото ще бъде на отделни епизоди, ще бъде по части. Ще бъде по 20 минути, 25-20. Окей, сега съм притеснен малко, да започна друг клип после. Давай, 9. На последно си. Ела ти. 9. За дървата. Ама, не. Защо 9? Ела тук. Ела тук. Трябва да са 8. Там плюс това стават 9. Добре. Значи малко може да съм изрязал частта. Когато стане 9, ще гледам. Тя от тук да видим. Да спусна 9. Аре, колкото мога. Найс. Еми, от малко снимам. Десет човек. Май 35 човека няма. Колко са побира, бе? Аз имам само 1, 2, 3, 4, 5, 7 къщи. Но не, това е на кралицата и на краля. Аз и някаква друга. Окей. По колко са по 900 човека? А не това durability. Колко са побира, бе? 35. Не може.
Не. Не може. Трябва да ставим 34. Heart is a ghost town.